Прическа за 1500 долара? Моля. Тази жена отиде в някакъв салон в Манхатън, за да се направи невидимата прическа на Росано Ферети или нещо подобно. Ще ви го напиша, защото не знам точно как се нарича. И плати 1500 долара. И накрая изглеждаше ето така. В смисъл, аз не разбирам много от тези неща, но това не е нищо особено според мен. А той просто им изми косата и след това я пострига. В смисъл, май има нещо нередно тук. И как мислите? Според мен това е някакъв комплекс на Росано Ферети, защото той има по-малко коса и от мен. А я да го смятаме по-български. Ако правя по 2 такива прически на ден, в 6 работна седмица, което за месец е 24 работни дни, по 3000 долара, това прави 72 000 долара на месец. Питах ChatGPT колко е найема. Най-скъпото ми каза, че е около 9000 долара на месец в Манхатън найем. Да имаш там други заемчета, нещо, това, такива оборудвания. Още 9000 да кажем. Айде да ги закръгнем на 20 000, защото има и други неща. И малко други разходи, и 25 000 на месец да ти излиза. Ти правиш по 47 бомбона всеки месец. То май не е баш тъй, защото те българските сметки почти никога не излизат. Обаче ти, ако имаш салон за красота или предлагаш подобен тип услуги, може да си направиш бизнес регистрация в SurveyFinder, за да може да те намират нови клиенти. Това е мобилно приложение, където човек може да намери фризьори, маникюристи, различен вид майстори или други хора, които предлагат услуги. Така че просто си го изтигли и опитай.